И здравейте в моя влог. Това са пичовете, с които ще караме днеска Enduro Ride на Теодор Кабакчиев. Ето е моята машина. Получихме брифинг от Смилен Кабакчиев и сме на линия да палим. Леко ми се свана крака. Снимаме, има батерия. Да не се уморяваме още преди да сме тръгнали. Добре, ти огледалца имаш? Да си гледам GoPro-то дали снима. Много ясно. Той иначе това е за 5 лева. За сега темпото е много приятно, опознавателно, лесно. Смилен си вади GSM-а да си снима, докато си кара. Аз прав тук не смея да си пусна едната ръка. Аз по принцип съм от по-седналите карачи. Днеска ще се опитам да съм от по-правите и да променим стойката. Много обичам коловози да има, защото са доста неприятни. Аз па се набутах баш в коловоза. Ще излеза по някое време. За сега се движат трети. Чувам си веригата как трака. Той пушек едва виждам напред. Обаче седналите райдери много им играе волана. Това е истината. Тук редуваме първа и втора предавка, ако вкарам трета ми идват много ниски оборотите. Има много пешеходци. Тук е уникално. Не. С малко предобрих нещата. Еме, лай бе! Стига! Упражняваме основно задна спирачка. Сме седнали по-назад. Бяхме на връх Изполин. Оттам видяхме връх Триглав, Бузлуджа,
Връх Шипка, язовир Копринка. Кучо. Хората идват да си разходят кучета, очевидно. Групата си има водач, има си и опашка. Младока е добър, кара и кара най-отзад да обира бавнярите. Аз гледам да се бутам някъде в средата, нито най-отпред да им преча, нито най-отзад да бутам. Тук ми е идеално. Така на равничкото е най-приятно. Нагоре е интересно, а надолу по-притеснително. Огледалцето върши перфектна работа. Те ми помага да видя дали камерата е там, дали снима и най-вече дали няма нещо пред нея, което да й пречи, дали не е мръсна. Пешеходците, планинари са много възпитани. Все си мислят, че ни мразят, задето им цапаме, задето им шумим, задето им тъпчем пътеките. Но тук се оказва, че всички са невероятно възпитани, поздравяват, кефат се. Е добре, докато не трябва да спреш.
Хайде! Съжалявам, че не говоря, обаче се опитвам и да оцелявам. Хубава гледка. Ето по-близко сме до Шипка, приближаваме. И да карам в група определено ми харесва и бих повторил. Но карането в група има и тези ефекти. Чакаме се, търсиме се. Мисля, че имаше някой след мен. Сигурно съм застанал в много секси поза. Обаче газа плътно назад. Ръцете на 90 градуса. И стъпил на пръсти. Ние за това сме дошли. Ние за тук сме дошли. Стига сме скипвали. So far, so good. Алекс ни води. Той е водача на хард ендурото, докато Смилен е водача на софт ендурото. И сега тук, що се записахме, очевидно на хард. Тук на задната гума в момента е парзалка. Чакаме се. Жиба майката вече. Така! Хайде! Чай да не го предобрим.
Направихме фотобомба. Хайде, вандали, чупете! Чупите с плочки! Тук има някакъв снимачен екип. Мога да влезем в някой репортаж. Гледай се наляво, надясно. Там бяхме горе. Вятър е невероятен, най-вероятно се чува. И утре си. Успяхме и това. Тие, що ме гледат? Обръщаме ли? Обръщаме. Тук нещо бяхме объркали. Явно маршрута. Тук вече обиколихме всичко. Ние бяхме преди малко от този склон. Когато за малко да напълня гащите, някои минаха от лесното. Може да направим някакво кръгче, а не да караме по едни и същи пътеки два пъти. Лично мое мнение. Тук сигурно пътеките са много. Времето днеска просто е фантастично. За 21 октомври. Не очаквах такова време. Очаквах да вали, очаквах да е мрачно, очаквах да е студено. Времето, което имаме днеска, е просто феноменално. Добър ден! Имах леки притеснения за днес, защото не бях сядал от известно време на моторчето и ендуро опита ми беше само видеа в интернет, които не действат много добре.
Но смея да твърда, че so far so good. Айде локвата! Няма да се връщам чистия. На моменти, но ендурото много прощава. Стига да няма паника, а паниката обикновено е стискане на съединител или на спирачка. Всичко приключва благополучно. Значи се оказва, че това, че съм си взел мусове, е много добра инвестиция, защото го пича с рейхото, пука предна гума и това е караш с пукана гума. Или на полеви условия я оправяш, или си носиш компресор, или да знам и аз. Не си е работа. Почнах се уморявам. Това се забелязва. Прахоляка е феноменален. Лошото е, че има някакви изкуствени препятствия под формата на трупи, които могат да не видя. А това било страшна терапия. Значи, ако някой ми обяснява, че има нужда от психотерапевт, психиатър, психоаналитик и тем подробни други булшит разказвачи на истории, ето това ви трябва. Спирате да мислите за каквото и да било. Защото знаете, че буквално живота ви зависи от това колко сте концентрирани, колко добре взимате бързи решения и все пак залагате на някое интересно хоби. Ето едни туристи, които са тръгнали да минават коме мине. Като гледам как бяха облечени обаче, много малко вероятно е това. Са дошли на излет в планината, където и ние сме дошли. Тук вече започва да се оформя. Тук с кола няма да стане. С АТВ също би било трудно. Не е път за АТВ това. Добър ден, добър ден, добър ден.
Съжалявам, че ще ви дигнем пушек. Дръждате, ето сега. Тук много турист. Малко моторист. Само им вдигнахме прахоляк на хората. Лесно се намира следата. След пушека. Ма страшен пушилик дигнахме на хората. Направо ми стана неудобно. Те някои даже бяха леко недоволни. Имаше едни, които да... Дори най-равният път може да ти изненада. Е, тук е някаква драка, тук е нещо камъче и да стане фал. Да стане мял. Тия боклуци ги минахме според мен много добре. Тук се забихме в някакъв коловоз, който не е толкова лош като терен, има драки. А тук почва да става и лош като терен. Защото е двоен. Не ме кефи. Отдолу по-добре. Уморихте ли се, пита Смилен. Не бе! Не бе, Швепс. Не съм се уморил. Нещата не ми преминаха по най-убедителният начин. Докато аз се държа с две ръце и се боря за моето оцеляване, Смилен, водача на групата, си изважда телефона и си прави селфи. Скил див. В истинския смисъл на думата. Би трябвало да стане. Свети ми в очите. Тук моли... Си полегне малко. Тук да оставя. Тук е добре.